Така, 21 септември 2016 година, 17 часа и 7 минути българско време, 24 ГГц и 48 МГц. 24 048,00 МГц. 24 ГГц и 0,48 МГц, точка 000. Така, от Горна Оряховица КН-23 УД към Лясковец КН-23 УЦ. Минаваме на предаване ПТТ ЛЗ-2 Ненси Браво, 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 ЛЗ-4 Антон Ураган, ЛЗ-4 Антон Ураган, ЛЗ-4 Антон Ураган. На приемане ще бъда след 10 секунди. Така, махаме ПТТ-то при включване на приемане. Така, сега минаваме на предаване. ПТТ ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-4 Антон Ураган. Отлично прието, отлично прието. Здравейники. Приемате на 5-9. 5-9, отличен сигнал в КН-23 УД, КН-23 УД, Кило Новембър 23 Юнайтед Делта. В момента съм с трансвертер от 24 ГГц, 0,48 го преобразува на 431 МГц междинна частота, мощност около 800 мВ, 1 мВ. При теб е японски трансвертер Маки Денки с изходна мощност 40 мВ, 40 мВ и междинна частота 1296 МГц. Булсатком антена. При мен е с рупорна антена. Благодаря, Ники, за връзката. Как прие информацията? ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-4 Антон Ураган. Така, изключваме ПТТ. Така, минаваме на предаване. Да, отлично прието, ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-2 Ненси Браво, ЛЗ-4 Антон Ураган, ЛЗ-4 Антон Ураган. Благодаря, Ники, за връзката. Благодаря за връзката. Всичко най-добро.
Следващата навръзка на по-голяма дистанция. 7-3, всичко най-добро.